В декът едно света климентина във Варна отново отвори ковид-сектор. Това съобщиха от божното заведение в морската столица – Причината е повишаването на заболеваемостта по данни на рези и регистрираните случаи на болни от COVID във Варна през изминалата седмица е 116 в сравнение с седмица по-рано, когато болните са били 56. COVID секторът ще работи всяка събота от 9 до 13 часа. Приемът е без записване. В сектора ще работят още клинична и вирусологична лаборатории, в това число PCR тестове и бързи антигени тестове. Сектор образна диагностика, рентгенофотографии е Както и дежурен лекар.